Originalno od DJ Skeleton. Ами сега няма накъде и който да ще го понесе. Ами сега няма накъде и който да ще го понесе. Знаеш ли какво ми е на душа, да ми губиш само на гола? Ами сега няма накъде и който да ще го понесе. Ами сега няма накъде и който да ще го понесе. Ами сега няма накъде и който да ще го понесе. Ами сега няма накъде и който да ще го понесе. Yes. A. Maribin'le sen bu gece kudurdun, şaşırdın mı bilmez, bilmez. Maribin'le sen bu gece kudurdun mu, şaşırdın mı bilmez, bilmez, bilmez. Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez, kumarcı karısı bilmez, bilmez, bilmez. Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez, kumarcı karısı bilmez, bilmez, bilmez. Haydi Tempo, haydi Burgaz. Благодаря ви на всички, благодаря. може по 50 да ги вади. Чукам ли не е заето. Айде, баде, Ники,
марки бързо в портмането. Всеки казва ти в очите, че разбиват те жените. Всеки казва ти в очите, че разбиват те жените. На жените зная сам, как парите да си дам. На жените зная сам, как парите да си дам. Има руси, има черни. Черните баденики като мене са най-модерни. Чукам ли не е заето? Айде баденики, давай бързо да ти видиме портмането. Всеки казва ти в очите, че разбиват те жените. Всеки казва ти в очите, че разбиват те жените. На жените зная сам, как парите да си дам. На жените зная сам, как парите да си дам. Яша, ей, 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 ей. Има бизнес, има пари. Има само заваденики, който може да ги вади. Чукам ли не е заето? От баденики специално за беби за рожденика. Всеки казва ти в очите, че разбиват те жените. Всеки казва ти в очите, че разбиват те жените. На жените зная сам, как сърцето да си дам. На жените зная сам, как сърцето да си дам. Изпрати ми, майко, 7-8 лева, за да си купя. Айде, купи! Браво, браво! 1 кило ракия.